Точно така. Санди, малко по-ниско главата. Да, хубаво. На една страна главата. Покуре. Ама по-ниско, това е преса. Александър, това е преса, там не мога така да го направиш. На една страна ти е главата, представи си, че те натиска тавана. Толкова е тясно. Не можеш да виждаш напред. Главата на една страна е хубаво. Търкаш хубаво лицето в трева. Сега без ръце. Давай. На една страна главата. Избери си, да, на една страна. Ето на тази да си. Да, добре, супер, за камерата, идеално. Айде, Саши, давай. Ами сте много долни, нали заедно работите, бе? Санди, откачи си това направо. Давай! Хванете се с ръка направо, бе!